Нашият продукт се различава от другите подобни продукти по това, че не притежава глазури и покрития, на които да дължи своята влаго- и термоустойчивост, но въпреки това преспокойно задържа топлата течност вътре повече от 1 час, като запазва характерната си хрупкавост. Продуктът не съдържа никакви изкуствени отцветители, консерванти, подсладители. Към продукта сме прикрепили стилен етикет, който разполага и с разгъваема дръжка. Като клиентът може да хване чашката, която му бъде поднесена или за дръжката, или директно за самия етикет. Това сме го направили от хигиенна гледна точка. Като също така, чашката се дистанцира от повърхността, на която я поставяме, пак благодарение на този етикет, който до нас сейчас е малко издаден навън. Нашия продукт, който сме разработили и ще започнем да произвеждаме в най-скоро време, има много силна екологична насоченост. Той щади пряко и косвено околната среда. Само за пример, на годишна база в света се използват над 130 милиарда чаши за еднократна употреба, които замърсяват околната среда. Дори 1% от чашите в световен мащаб за еднократна употреба, ако бъдат заменени с къпи, ще бъдат спасени от изсичане над 2 милиона квадратни метра гори. Няма да бъде замърсени над 10 милиарда кубични литра питейна вода, което е от много голямо значение. Също така няма да бъдат генерирани над 10 милиона килограма отпадъци, които трябва да бъдат рециклирани в последствие. Европейския съюз също взима мерки за опазване на околната среда от пластмасовите продукти, като въвежда директива през 2020 година да започне поетапно намаляване на производството и употребата на пластмасови продукти. Като първа страна членка на Европейския съюз, която вече е приела тази директива, е Франция. От 2020 започват поетапно спиране на пластмасовите продукти. И именно тогава нашия продукт ще има още по-голяма популярност. В началото очаквахме да има интерес към продукта, но повечето ни сили бяха насочени към това как сами да го популяризираме. След направената презентация на продукта установихме, че интересът надминава многократно, хиляди пъти може би, нашите очаквания. И е нужна много по-голяма инвестиция, за да се направи по-голямо производство. А именно за това намерихме инвеститори, които инвестираха в нашия проект. И към края на 2017 година, най-късно началото на 2018, ще започнем производство с около 5 милиона броя на месечна база.
Също така продължаваме да търсим още инвеститори, за да може да разширяваме това производство и за да можем да завладяваме все повече пазари. Абсолютно не. Сега?